В кухнята е тиха, сякаш дебне в засада. Не чака принц, не иска награда. Престилката е броня, погледът стомана. Днес менюто включва малко драма. Тя бе вдига скандали, тя не вика силно, просто действа бързо и доста стилно. Дясната ръка държи своята сила, червена точка, която я е пленила. О, тя е жената с тигантефал, на удара и никой не е устоял. Нищо не залепва, нито манджа, нито грях. Тя готви се замах и малко страх. Един замах и всичко е наред. Тя е господаря, ти си просто наред. Термосигнала свети в наситено ярко. В кухнята става горещо и жарко. Пържоли, палачинки или твоите лъжи, всичко се пържи, докато тя реши. Не опитвай да бягаш, не търси закрила. С това незалепващо тя е премила. Ергономична дръжка, замахът е точен. Резултатът винаги е вкусен и сочен. Крак, трак, по-пода, това е сигналът. Сега ще видиш на тефал потенциалът. Не исках да чистя, тя остро извика. Из дъното тежко по гърба те преслуша без клика. Звън на метал, звук на победа. Тя те млати, докато кротко те гледа. Къде си изкитал? Замах от високо. Тигана оставя следа доста дълбоко. Бум, пляс, не лепне, но много боли. От удара силен в ушите звъни. Тя е стихия, тя е в екстаз. Всеки удар е точно в твоя анфас. Ти пак ли забрави? Дяч рикошет. Тигана танцува, не знае отчет. Праз по главата, после пак по средата. Стефол се раздава, правосъдието в махалата. Няма милост, няма прошка и срам. Само дрънни си падаш веднага там. Няма нужда от думи, няма нужда от вик. Когато чуеш метала, ставаш по-нисък за миг. Тя е шефа тук, тя е закона. Тигана е нейният скиптър и тронът. О, тя е жената с тигантефал, на удара и никой не е устоял. Нищо не залепва, нито манджа, нито грях. Тя готви се замах и малко страх. Един замах и всичко е наред. Тя е господаря, ти си просто наред.